Аз не разбирам какъв е конфликта там, защото няма предпоставки за значително увеличение на цените на електроенергията за бизнеса през 2018 година. А, мисля, че този протест или заканването за протест е свързан по-скоро с решението на, на парламента от края на 2017 година да се а, накарат всички производители на електроенергия с капацитет над 5 мегаватта, които. Произвеждат ток и за регулирания пазар, и за либерализирания, да изкарат електроенергията си на, на свободната борса. Специално за количествата, които са извън регулирания пазар. И много търговци на електроенергия бяха против това нещо. Включително асоциациите. Причината е, че, че всъщност чрез тази законодателна промяна се осигурява повече прозрачност. А до сега. Без да споменавам конкретни, разбира се, имена на търговци, но някои търговци се възползваха от факта, че липсват прозрачност, за да договарят по-добри условия, например, с големите производители на ток, като Нек, Тецмарици, Сток 2 и Козудуй. А сега това няма да е възможно. И опасението на бизнеса, според мен, е, че те ще се възползват от факта, че а сега не могат да сключват тези по-изгодни сделки и ще трябва да, да играят на, на свободния пазар при равни условия и по този начин цената на електроенергията ще се увеличи за всички. А, но това, разбира се, помага да, държавните предприятия, например, които са големите производители на ток, да не, да не страдат а, фискално. Ние всички плащаме това, че а, тези централи са на загуба или на минимална печалба, когато те са ни от най-големите производители на ток в цели регион. За да приключим темата, какво ще стане? Според мен няма да има ефект. Няма да има и сериозен протест. Мисля, че ще се сключи някаква така зад колисна договорка с търговците да Но не се обемите увеличават. На, оба, обемите на енергийната борса ще се увеличават. Ще се увеличат а, заради, точно заради тази промяна. Uh -huh. Това беше целта. Ликвидността на борсата се увеличи. Така, всъщност, да не се получават големи амплитуди. А, а, миналата година наблюдавахме резки спадове от ден за ден на, на цената на електроенергията и на количествата, защото се сключваха спекулативни сделки заради липсата на достатъчно ток на борсата, и а, и, а и самите менеджери в държавните компании, трябва да кажа, че играят едни така, игри отзад, при които, разбира се, нарочно дигат цената на борсата, пък продават през своите собствени платформи на различни цени. Там е наистина, трябва да кажа, атак, за съжаление. Този каша, кога може да се очаква, че ще бъде разчистена. Когато абсолютно всички производители на електроенергия издадат на свободната борса, включително се премахне регулирания пазар и, и количествата за регулирания пазар също се купуват на свободната борса. Тогава ще имаме пълна прозрачност. Разбира се, правилата за търговия трябва да, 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 да се спазват и Кевър която отдавна настоява всъщност да, да, да има повече права за разследване на, на нарушения, да ги получи най-накрая 2018 година. Това е за мен е много за ключово, защото в момента няма кой реално да следи за тези нарушения. Кевър може да ги установи, но от това не следва нищо, защото трябва да се намеси прокуратурата. Не... Пътят до прокуратурата от Кевър е много дълъг. Да се върнем на голямата тема за 2018-та Белене и Бан. Бан получи едни 18 милиона и в замяна даде такъв тип вариант, за който се говори на доклада, за който се говори от началото на лятото, че ще се опитат отново да рестартират проекта. Ами да, за съжаление, така изглежда. Знаете, че в медиите се появи един вариант на доклада още край на септември или до края на лятото беше. Който, впрочем, се различава значително в заключенията си от финалния, който беше обявен миналата седмица. И това е притеснително, защото анализа на Бан всъщност е изключително професионално направен. В него има детална обосновка на всички заключения за следващите 30 години. Говорим за електроенергийно производство, електроенергийна консумация, внос, износ. Цените на пазара в България в региона. Същност, те се ответстват на прогнозите на няколко европейски поручвания на, на, на очакванията на комисията, на нашето изследване, включително, което на беше центъра представено Центъра за изследване на демокрацията. Но накрая финансовата обосновка, която е забелене, не съвпада с как да кажа международните международни опит. Нека да кажем, има, за... това нещо да. се прави от специализирани в тази сфера финансово-економически институции, да. спомняме си HSBC и така да. нататък, които казват, това е печеливш или не печеливш точно бизнес, така. с такъв риск или не такъв риск. Да, точно това искам да кажа. В предварителната версия, която изтече в медиите, се казва едно много ключово изречение, Че при всички 90 разгледани варианта за осъществяване на аецбелене, нито е, при нито един от тях проекта не е жизнеспособен и финансово устойчив. При, нов, при новия, новата версия, която вече излезе официално. Редактираната. Да, редактираната, се посочват два варианта, при които държавата участва почти изцяло като собственик на проекта и се залагат финансови параметри, т.е. лихвен процент на заем, междудържавен заем, това е ключово. От 3%. Доста ниска, ниска лихва за международните стандарти, особено за рисков проект, както една атомна електроцентрала. Обаче възходи, това е, може вариант, би ще бъде държавен заем от Русия. Държавен заем, разбира се, от Русия. А, залагат се параметрите на ПАКШ от тази гледна точка. И се казва, че ако държавата е собственик и се заложат тези финансови параметри, то тогава проектът е изгоден. Финансово изгоден. Само при този вариант. При всичко на и не е. Обаче при тези е изгоден. Е, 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 и веднага другите варианти се зачеркват и се извежда заключение, че ето на АЕЦ Белене също всъщност може да се осъществи. Защо? Защото освен, че има финансово изгоден вариант, а, ако се замислиме за сигурността на електроенергийната система и на доставките на електроенергийната система, то тогава задължително трябва да се строи централа, защото виж, тук виж, ще останеме без ток 2035-2040 година, когато затвориме тец, тецовете на въглища. Нещо, което Uh, редица проучвания показват, че не е вярно. Ние до 2050 година, когато затвориме двата блока в Айцкодой, няма да имаме нужда от uh, големи количества базови мощности в системата, защото uh, ще имаме не само uh, голям брой веи, които са задължителни според uh, рамката на Европейската комисия до 2050 година за декарбонизация, за премахване на въглеродните мисии от системата. Но дори малки дефицит, който ще се образува в определени часове и сезони, зимата, разбира се, може да се покрие с внос. Защото в цели регион всъщност прогнозите показват за излишък от електроенергия, а не обратното. Бан казва, че на пазара в региона ще има нужда от нови 20 ТВ часа електроенергия, което просто аз не знам откъде ще дойде. При положение, че Турция строи АЕЦ, Румъния планира АЕЦ като цяло региона върви към намаляване на енергийното потребление и мерките за енергийна ефективност все повече и повече навлизат на пазара. Странното е, че за България анализа е толкова подробен и точен и показва, че електроенергийното потребление на страната няма да се увеличи значително, но виж, прогнозата е за дефицит на края заключението. И разбира се, логичното дайте да е дайте да струме беле. А всички други варианти строение на, на газови централи, по-ефтино. Преминаване на вътрешните тецове на газ, също много по-евтин вариант. Ефекта на ВЕИ технологиите и намаляването на тяхта стойност изобщо не са отчетени. Батерии за съхранение на електроенергия и съответно компенсиране на дисбалансите в системата заради ВЕИ. Също не, не е изобщо предвидено. Защото да говорим за 2050 година. Или, значит, да. преди вижте, 10 години нямаше Тесла. Само вижте, да го да много, много е важно че да се каже това. По принцип, нова АЕС ще е необходима за базова мощност. След 2050 година, когато затвориме кузодои, или трябва да имаме някаква голяма базова мощност, каква ще бъде, нали? Но а, до тогава просто, защо, защо да се набутваме, с извинение за, за Глагола сега, с, с тези 11 милиарда евро, то, и то казва, държавата? Който казва базова мощност, не казва задължително аец. Да, не, не е необходимо да аец. Разбира се. Но разбира се, аец е така, най-изгодно. Да не го говоря, че бившия шеф на, на АЕЦ Козлодови, господин Юрданов, каза, че има и малки модулни реактори. Точно светът В Смисъл света то, се, по мен. Е се А ние сега да заложим 11 милиарда евро, да имаме голяма мощност, която ще е на загуба в следващите 25 защо го години. Защо прави това с такава упоритост? Ами, според мен, те искат да възобновят, правителството иска да рестартира проекта, не непременно за да го завърши. Това е много ключово. Защото дори когато проектът е наполовина жив, той генерира изключително високи разходи. За инженерингови проучвания, за обществени поръчки, за консултанти, за гражданско, гражданско, гражданско строителство около самата площадка и така нататък. Това са стотици милиони евро, които ще отидат при едни определени олигархични кръгове, за съжаление свързани с Русия. И и тук трябва да кажа за Русия, според мен е, за да се посочат тия варианти в последния а, вариант на, на доклада, според мен е имало предварителни разговори с Русия, за да може тази лихва, така да се каже, да се оговори, за да може да се предложи, след това правителството да каже, ето на банка каза така, Русия ни дава този заем на тази лихва, т.е. всичко е наред, нека да строим.